И приятели, добре дошли в този влог. На предния му се изкефих много. Затова днес пак почваме с планина. С културиста правим едно скоростно към Черни връх. Его сега ще ви го покажа там долу, с такова ще се подхлъзна и падна. Направих погъсено спускане току-що. Но както и да е, времето е хубаво. Вторник. Няма училище. Да бе, минаваме я. Не сме си купили котки още, което не е добре. Миналата седмица даже бяхме на Маловица. И приятели, добре дошли в този влог. Влог ли ще снимаш днес на този влог? Здравейте хора на този влог! Днес отиваме към Маловица да приберем едни пари с Яна. Город наш, есть веселая улица, тут парни гламурные, девчонки фигурные. Никто тут не хмурится, мы дружим всей улицей. Не разлей вода, вместе навсегда. Начнем гаснуть фонари и будем слушать R&B. Ставить модные пластинки, всех качает вечеринка. Пусть звучит до утра, песня развеселая моя. Как на нашем на дворе, ой, горели фонари. Были танцы, под сиреневым кустом танцевали всем двором. Были танцы, всех качало. Как на нашем на дворе, ой, горели фонари. Были танцы, под сиреневым кустом. Не се качихме до върха обаче, защото нямаме котки. Може би трябва да вземем едни. Даже задължително трябва да вземем едни. Брат, слезе надолу. Киро, пази се, Киро! Мале брат, баси майката. И си цъкаме са по изгрев, че е сигурно към 7. Може би трябва да излизаме от София. И приятели, от Витоша се прехвърляме директно в камиончето. Здравейте, приятели. Садаша. Той нека ви каже колко му се кефи. Камиона е прекрасен. 40 дигаш ли? Май дигна преди малко успя. Успява, бе. Отиваме към Априлци да пием ракия в планината. Зимно време, даже ако намерим ръка, ще влезем ли? Със сигурност. Задължително ще влезем. Такова пътуване малко стресо, освежиме. Да, задължително ако намерим ръка, влизаме. Готино ли е? Yes. В момента сигурно да е фото. Добре, какво правим? Тапаме ще до което може. И аз се там да видя. 6. Излиза пара от вас. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, айде, 24, 25, 20. И ето какво прави ядзето обаче. Шефче си е. Uptown living.
Намери си призванията на живота. Намерих призванието. Много ми се. А ти намери ли своето? Да. На мен ми мина младостта да я търкам тази скара, честно ви казвам. 45 минути съм минал 4 ребра. На колко свине има ДНК тук? Знаеш колко свине са тук? Мога да вземе да развием нов вид. Те сигурно са казали, че това трябва да се изхвърли и да се купи ново и ние сега ги реставрираме. Да има, батко, аз търкам кружки. Те да са мерни, ама останали. Нормалните хора си търкат жените, ние търкаме животи. Леса. Беня, разкажи за твоя специалитет. Моят специалитет е типка сол, подправки, много лимонада и само да капне малко дъжд да го разреди. Са по-скъп ли е чая ти като го наливаш? Да. Двойна цена е. Ако попаднеш в циганска махала, винаги отидеш при Мечо. Защото във всяка циганска махала има един дебел циганин, който се казва Мечо. И така няма да кажа. И ако те питат, къде отидеш, какво правиш тук? Отивам при Мечо. Отивам при Мечо. Лайв как? Ще носи да играеш, ако обичаш. А Даш, какво се правят тия бе нещо? Влизаме със сигурност. Не бе, Нека сега да влизаме, бе. Ние сме 150 точки, първи. 150. Ето и се научи. Сега ще сяда ли си тук? Адзе, YouTube. Hello world. Good morning. Ти наистина ли ми гледа влога? Да, бе, наистина ти го гледа. Ама то последния. Последния, да. Дето Да ти го преразкажа ли? Да. Аре, тръгнахме си. Аре, бе. Как е можеш да върви вече? Вече от 0 до 100 почти. Е постижимо. И приятели, не знам как стана това, но се озовах седнал на Витушка на едно рибарско столче. Продавай мартеници. Е, това е бата, гледай какво става. Идвайте на Витушка, си взимате най-хубавите мартеници. Някакъв сайт, кое се оказа. И приятели, с Мето, който каза не му света в очите, но аз му света, защото... Не съм казал да ви светиш в очите, както да весли, защото съм с гадна прическа. Мето с гадната прическа отиваме на фитнес. Някъде. 3 литра около година. Сигурно си напушен. Не ми. Да. Защото е хубаво да си пасенджер принцес. And if you heard, I done let off a clip. It ain't because I be high, but I twist that la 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 la. I get high as I want a nigga. Go against me for show, you's a goner nigga. I don't smoke to calm my nerves, but I got beat. Finna crush my enemies like I crushed the ass sheets. If you love me, tell me you love me. Don't stare at me, man. I hate to be in the pins clapping one of my fans. Now let me show you how to. Ара го работаме гръбче. My nigga, you know how to holler G unit. There's no competition, it's just me. 50 Cent, motherfucker, I'm hot on these streets. If David could go against Goliath with a stone, I could go at Nas and Jigga, both for the throne. I don't need Dom Perignon, I don't need Chris. Tangeray, Alizé, I don't need shit, nigga. I'm high all the time, I smoke that good shit. Мето и Сашо на фитнес. Какво друго да стане, освен да заядеш кафчето? Ей, от тренинга се прехвърляме с Киричо в колата. Знаете къде отиваме? На железница на реката. За една баня. Dirty, make us play, make it. Took it to my place.
trap. Nigga with the ticket, keep on creeping with the gap. Acting out of act, don't know how to act. Some nigga check my shit up, my bitch brought it right back. It's like that, way my dogs bite back. Ain't my fabric, I should run it, I ain't check the price tag. Само искам да кажа, че преди път да беше замръзнало, пък сега всичко е замръзнало. Ще е малко по... Добре, бро, положението е следното. Намерихме след железница до някъде. Сетихме си, че има едни топли изворчета. Ако успеем да ги намерим и да стигнем и да са топли да ги има, бате тия изворчета, направо сме руска баня, кеф. Носиме ти пури, да си запалим вътре в една после. Да. Запасаме, да седи там. За всеки случай да не дойде ме чока. Не, ме чока е слага. Барет. Ти няма ли да се изкъпеш? Колата няма да те кача, предупреждавам те. А? Слида надолу, ето тук, виж. Ела, ще покажа. Кирчо, брат, защо сме такива? Брате, много е студено. Вчера нямаше сняг и лед и го правихме. Как е? Внимай, че тук има много гадна дупка. Заедно дупка, кажеш ми как е? Шмин. Сега ще прави първите крачки. Тя ми свети тук малко. Давай, света, ама. Чакай само секунда да направя нещо. Леко, леко. Знаеш какво, я не пускаме тази приятка малко да загреем. Саше? Добър ден, аз съм свеж вече. Аз свикнах. Не си изграни бълът? Дай едно барбекю да запалим тук на камъка. Баре, здравей! Иши, нещо. Кой хващи един заек? Свърши нещо полезно. Едно зайче хвани, да си свърши нещо и ти. Нищо няма да се види на камерата обаче. Бате е горето! Ти потопи ли го, бе? Да, за да мога да се избистри, сеш ли се да се вижда? Вижда ли се? Да, бе. Я? Ще го измислиш със снимането? А? Ще го измислиш ли със снимането? Не знам. Добре, да. Ама ти си снимаш после. Ти само Добре. ще го вземеш. Добре. Добре, ало. Няма си хлъзга. Значи, мен въобще не ми е студено, аз се чувствам много свеж. Надявам се и ти да се чувстваш така, даже ми се доспа, много ми е хубаво. Mission successful. Да, найс. Ара кара на ден втори. Този път война не е сам.
Ти гледаш ли ми влоговете в YouTube? Аз съм фен номер 1, бе. Правиш видео? Да. Айде, на футболисти. Да. Нам не выжить без смеха, прям как без русского мата. Мой отец КГБшник, а моя мать с автоматом. И мои дети солдаты карательных батальонов. А мои братья наших темных районов. Чувства юмора и нет, ведь так бы я давно смеялся над жизненной ситуацией, в которую загнал себя. Нет веревки, пусть тогда меня удушит галстук. Поскорей бы умереть, ведь я живу напрасно. Макали Калкин и Галкин, мой Новый год, он снова гадкий. Что принесет мне Санта, где подарки, может быть, жену? Если русский Дед Мороз, тогда он принесет войну. О, бате, каква гледка! Братчете, бати, видеото ти направих. Знаеш, има някакъв конкурс на МВР. Да направиш някакво 2 минути. Не, за 2 минутно клипче. И мога да спечеля акшен камера, някакво GoPro. Да е майки ми банички пък. Ама е на МВР. Сега за куките. Как да направиш видео? Да е банички пък. О, какво е заредено! Бро, когато е така нещо стане тъпо или не знам аз какво се тръгнеш много да се филмираш, гледаш то Мишел и майка ти казва, че не мога да даде 20 лева и ти тръгнеш много да се филмираш. Е така ходи, погледай малко някакви деца, виж какви топ-джите са и спри да се филмираш. Гледай ги бата малките шефчета. I stay high all the time, I'm on some bullshit. Give me some gold, purple haze and some chocolate. Give me a Dutch and a lighter, I spark shit. And stay high all the time, I smoke that good shit. I'm high all the time and I'm on some bullshit. Now who you know besides me who write lines and squeeze nines and have hoes in the hood sniffing on white lines? You don't want me to be your kid's role model. I teach them how to buff them 380s and load up them hollows. Have shorty fresh up the stoop, ready to shoot. Big blunt in his mouth, deuce in his boot. Sit in the crib sipping Guinness, watching Menace, then oh lord. Have a young nigga bucking shit like the old dog. My team, they depend on me when it's crunch time. I eat a nigga food in broad day like it's lunchtime. You feeling brave, nigga, go ahead, get gully. See if I won't leave your brains leaking up out your scully. I done made myself hot, so ain't shit you can tell me. Now niggas calling me the feature, man, fuck your money. I ain't hurting, I'm aight, nigga, I'm doing good. I ain't got the right rhymes, I got bricks in the hood. I don't need Dom Perignon, I don't need Chris Tanqueray, Alizé, I don't need shit, nigga. I'm high all the time. I smoke that good shit. I stay high all the time.